В тази слънчева система на джедая уики, джедаят може да си направи собствена планета или собствено уики. Сега точно ще ви покажа как става това. За сега има две направени уикита. Ето и къде са. My Wiki, като кликнете, ги разбирате за кои става въпрос. Сега ще ги видите и в секцията Jedi's Wiki. Ето ги тези две направени уикита. Сега, за да направи ново уики, Jedi трябва да кликне Create Wiki, което означава Създай Wiki. И да каже на империята на галактиката за какво иска да използва уикито. Обикновено ние искаме да го използваме за education, за образование. Затова кликаме K12. Това означава класовете от 1 до 12 и повече. Продължаваме. Continue. Как ще се казва уики? Как да се казва уики? Как да се казва уики? Учители за учители. Окей? Учители за учители. Така. България, The Fifth Primary, Стара Загора, България, така. Всичко това тук са моите данни, които предварително съм заложила, когато правих на тези две лифта. Type of school, primary. Primary, ето ще научите английски, означава начално училище. Great, до четвърти клас. Ще сложа четвърти клас. И показвам, доказвам, че това уики ще бъде за обучение. Да, ще бъде. Макар, че защо да не сме четвърти клас? Оле-ла, какво пропуснах? We could not create your wiki. The details are listed below. Така. И сега ми казва, че моето име съдържа разстояние, което в името на уикито не би трябвало да бъде. Значи обърнете внимание. Хайде сега ще опитаме дали ще стане. Дали кирилицата не ги притеснява. И сега пък какво е? Your name contains a character that is not a letter, number or hyphen, try instead. Не може да ни разчете български. Добре, ще го напишем на английски. Учители за учители е teachers for, ето това е чатърски език, teachers. Нали? Сме в чата. Teachers for teachers. Добре. Така или иначе, дори да сменя с думичка, те трябва да бъдат едно до друго. Без интервал. Няма интервал. Добре, проверяваме. Create. Е, този път не го направи. Браво. Teachers for teachers. Даже ми го даде като класна стая. Welcome. Ми казва, добре дошло. Благодаря. От тук на там, аз вече мога да го променя. Мога да го направя сайт или wiki. И това става от Mr. Settings. Я да погледнем. Добре. И от General Settings. Точно така. Значи, Teachers for Teachers ми е даден като Classroom. Аз мога да го направя уики, като поставя отметката ето тук. И след това дам Save. Но нека да се остане Classroom. И така ми харесва.